Здравейте! Аз съм Мария Ди и съм тук днес с вас, за да ви покажа как да си приготвяте сами чай по метода Гонг-Фу. Аз не съм чаен майстор, по-скоро се считам за чаен любител, тъй като пия чай от повече от 20 години и ми е голяма страст. Бих казала, че изпитвам любов към тази напитка и затова най-много ми харесва да се наричам чаен любител. Далеч съм от майсторството, но пък за сметка на това имам някакъв натрупан опит, който сега имам желание да споделя с вас. Приготвянето на чай по метода Гонг-Фу започва с измиване на чая, тъй като може да има полепнал прах по него. Освен това си дезинфекцираме съдовете с гореща вода и ги затопляме и подготвяме за пиене на чай. Когато са топли чашките, чаят става по-вкусен. И за това сега ще ви покажа как си измиваме чая. Изсипваме го в чайника. Добавяме гореща вода. Не напълваме чайника догоре. Леко разклащаме и веднага изсипваме в друг съд, за да не го презапарим. Първата вода на чая съдържа най-голямо количество кофеин, така че ако желаете, може и да я изпиете, но моята препоръка е винаги първата вода да се използва за затопляне и дезинфекция. Китайците така правят. Това, което направих току-що, е полях и чайните любимци или чайни талисмани, за които ще ви разкажа в някое друго видео. Но и така си ги поливаме с количеството вода или чай, който няма да използваме.